Ами добре. Малко навънка днеска. Не иска да го правя това видео, но първо здравейте на всички на канала. Чудя се за това видеото доста време, може би година. Се каня да го правя, после отказвам, защото но човека хем е измамник, за който ще говоря, хем е направил нещо, но от друга страна пък е измамил хората с много пари. В България всичко е измама, всичко е далавера, няма как да стане. И затова в крайна сметка ще го направя това видео. Става въпрос за Ивелин Михайлов, нали? Ако не сте се сетили. Най-вероятно съм го написал в заглавието. Ще мина малко по-надолу, защото тук е доста шумно. Гледам доста време този казус там. Исторически парк, разправите. Едните го читават, другите го плюят. Та медии, та ютубъри. И в крайна сметка аз не мога да разбера хората умни ли са. Защото то е елементарно. Винаги ще има алчни хора, които гледат да прекарат другите за някаква печалба. Сега сещам по руска телевизия, една седмица гледах нещо. Какво обяснях там? Ставаше въпрос за приватизацията и за това дали да приватизират военните заводи и там още други заводи в Русия. Так, какво казаха тези хора, които се бяха събрали там? Много е просто. Поглеждате хората, които са приватизирали някакво предприятие и гледате къде е растежа. Ако расте банковата сметка на този, който е приватизирал предприятието, но предприятието няма печалба, то значи този човек краде от предприятието. Той взима парите, не влага там пари, а краде. Та исторически парк е същата работа. Когато погледнете, в крайна сметка, кой печели от цялото нещо, всички инвеститори, всички фирми, които са там, всички са на загуба, включително исторически парк. Единственият, който печели, това е Ивелин Михайлов. И така, какво се случва там всъщност? Инвеститорите не са никакви инвеститори. Те хора, които са водят там инвеститори, така наречени, те са просто клиенти на Ивелин. Аз неусетно бях обхванат от американските ценности. Те не са никакви инвеститори. Които са да натрупам повече пари по някакъв начин. Хората не са никакви инвеститори, защото Ивелин Михайлов ги клати от всякъде. Значи първо взима там земята предварително, после им я препродава за едни големи цифри, после неговите фирми ги обслужват, пак ги едни големи цифри надписва. Започнах да се боря за това да изкарам повече пари, да съм по-добре финансово. И в крайна сметка този парк, хората, които са инвестирали там, те близките 10 години поне няма да спечелят нищо. Първо трябва да видим какво означава инвеститор. Инвеститор означава човек, който има едни пари и решава тук, примерно, тази поляна, ще строи сграда, нали? Идва, купува поляната и строи сграда. Това е инвеститора. Хората, които след това купуват примерно апартаментите в тази сграда, те са клиенти. Дали на зелено, дали на вече на готово, нали? Но какво става при Ивелин? Всъщност той не е партньор с другите инвеститори. Той не е инвеститор там в този. Той не е партньор, а той всъщност печели от собствените си партньори. Той вика на едни хора, дайте тук, ще съберем едни пари, ще направим един парк, но всъщност той ги вика не за да печелят тези хора, а той да печели от тях. На хората парите, защото хората са ги дали. И всъщност се получава, че тези хора предварително той им е взел печалбата за години напред и тези хора за години напред няма да спечелят нищо. Ние правим уж неща за хората, но 50% отиват за нас. Дори парка да идват хора там в този парк, те няма да спечелят нищо от този парк. Защото толкова пари са вложени там, те не са вложени, са източени, нали? Че те с години не могат да възстановят тези средства. Аз получавам, не мога да кажа каква е ефективността, тя е огромна. За да могат да минат на печалба. Какво направи Ивелин? Първо е отишъл, купил е земята, след това е викнал така партньорите си, нали? Уж са партньори. И им е продал тази земя за много по-скъпо. Както земята на парка, така и земята на къщите там, нали? Имотите, които са в селото. Всичко изкупува предварително и след това го препродава за много по-скъпа цена. И в крайна сметка, вие когато отидете там да инвестирате, вие не сте инвеститори, вие сте му клиенти. Всъщност той образува така наречените геолове, от мен нали, наречени, не знам другите как им викат, но това са геолове. Примерно първото царство е един геол, второто царство е другия геол, конюшните, които се правят е третия геол, къщите, които се правят за хотел отстрани е четвъртия геол, къщите в селото са пети геол и така. И сега измислиха и шести геол с Киро Брейка, нали, кооперацията, която правят. Ние трябва да направим тъй, че да имаме приходи. Защото банките спряха да му дават пари. Защо банките спряха да му дават пари? Защото банките не са глупави. Значи банките отиват, гледат табелата в района колко струват имотите и вие отивате и искате пари да купувате някакви къщи или някаква земя, която е 10 пъти по-скъпа. И ще се цепи към 4000 евро пак. И тя банката си казва, чакай сега, нали? Извинявайте, ама довиждане. Защото те си имат там горе-долу колко струват имотите в този район и какво всъщност
може да се получи. Да речем, че банките финансират тези 100 къщи, които са там, някакви хора ги взимат на лизинг, но в един момент тези хора спират да плащат лизинга и взимаш банката, ще се окаже с 100 прескъпи къщи, които няма на кой да ги продадеш. Трудно ще го продадат за една корейца. Защото са забити в някакво тъпо село във Варна. Там покрай Варна, нали? Ньоф Трилски. Най-бедното село в област Варна? Тоест не са в Нью-Йорк. А не са имоти в Нью-Йорк, а в някакво тъпо село, където земята примерно струва 5000, а не струва 150 000. И една банка никой няма да ви даде такива пари. Те хора там с години се занимават с това, да не са малумни. И всъщност в началото имало някакви банки, които са дали някой лев, но бързо се усетя, нали, че всъщност на къде отиват нещата. Защо ви казвам, че тази земя не струва тези пари? Първото, което е, за струва тези пари, трябва да има изградена много добра инфраструктура. Тоест там трябва да има магазини, училища, детски градини. Този парк, който е там, наистина трябва да бъде посещаван от милиони хора, нали? За да можеш да кажеш, ето тук виж, земята поскъпна, тези къщи са скъпи и така нататък. И в района да има някакво развитие нагоре. Но в момента, т.е. всичко, което се продава там, е на някакви празни обещания. Той може да се каже, че реалният капацитет на този проект е между 2,5 милиона до 5 милиона човека годишно. Тоест на някакви празни обещания, а не на реални икономически данни. Тоест, ако този парк работи, кара там милиони и всичко е разработено, да, нали, земята може да е скъпа, там вече къщи могат да поскъпнат, но в момента няма икономически предпоставки тези къщи са толкова скъпи. Ивелин Михайлов каза, печелял 5 милиона на месец от продажба на къщи. Ами, честито на будалици, които си купили къщи, за тези пари можеха да инвестират наистина в някакво място, което наистина имоти струват пари. Ивелин Михайлов е намерил много добре схемата, защото всеки българин, нали, в душата си иска да му е чисто селото, да му е подредено, да има там някакви такива обекти, като исторически парк в държавата, хората да идат, да се радват, нали, и да виждат ние какви сме, нали, големите българи. Но в крайна сметка всичко е една схема. И схемата, тя още от началото е замислена като бизнес схема. Един бизнес проект, като исторически парк. И той никой не го крие, нали. Всичките, които са там покрай Ивелин, казват, това е бизнес план, нали. Това е бизнес схема, заправен на пари. В крайна сметка той като бизнес проект трябва да носи пари. Това... Но бизнес схема, Ивелин да прави пари, не хората, които участват в тази схема. Хората, които участват в тази схема, всъщност те дават парите. И какво се получава? Ивелин Михайлов първо продава скъпата земя на така наречените инвеститори в този парк. После влизат неговите фирми, която една озеленява, друга прави какво си. Всъщност те измукват останалите средства от този парк. И никой не му държи сметка. Тоест няма никъде черно на бяло, няма кое колко е струвало. Идва там журналисти, питат кое колко е струвало, той им отговаря нещо от рода на ами извикайте оценител да го оцени. Един квадрат от тази здария струва 500 евро в Европа. Да бе, питча, ама те хората не те питат колко струва в Европа. Те те питат ти колко си дал, нали, колко си похарчил за тази работа там. Защото едно е цената, нали, която ти си похарчил, друго е пазарната стойност. Всъщност инвеститорите от това трябва да спечелят. Когато са отшли и са дали ни пари на зелено, де се казва, на поляна и са построили нещо и това нещо вече си е увеличило себестойността, нали, когато вече е построено. Тоест, това е печалбата на инвеститорите. Реално ти тази печалба я прибираш ти. И инвеститорите в момента те нямат печалба. Ти си прибрал печалбата от земята, прибрал си печалбата от себестойността. И т.е. ако са вкарани 15 милиона вътре, или 50 милиона, да речем са вкарани 50 милиона в този парк, ако сега дойде оценител и оцени парка на 50 милиона, окей, ти казваш няма измама, те са дали 50 милиона, парка струва 50 милиона. Но не е така. Идеята на инвеститора е да даде 15 милиона и след това парка, като се оцени на 50 милиона, т.е. в тази разлика да е тяхната печалба, нали? Освен от билети, нали? Защото инвеститора не печели само от това, че парка работи, той печели и от себестойността на парка. И в крайна сметка тези будали, които са там, шматките, те не са никакви инвеститори. Те са донори. Донори на средства. Това е. И единствено Ивелин Михайлов е този, който печели. Схемата е елементарна. Разбира се, има и други покрай неговите фирми, къде са давали заеми на това, на ония, на третия, на пети, там са прехвърлени пари. Основно това е идеята на цялото нещо. Защото Ивелин Михайлов, когато е започнал този проект, в крайна сметка той е почнал там 200 000 евро, дали имал, дали е нямал. А в момента има милиони. Откъде са дошли тези пари, ако никой от тези обекти не е на печалба? Тоест, парка не е на печалба, къщи не са на печалба, фирмите му не са на печалба. Откъде са дошли тези милиони? Сами можете да зададете този въпрос. Схемата е същата като с руските приватизации. Гледате откъде идват парите, гледате къде са отишли парите, гледате кой е на печалба и всичко ви става ясно.
Тата е сега новата схема, която измислиха с Киро Брейка за тази кооперация, всъщност там е същата работа. В момента Ивелин Михайлов има над 100 къщи обекта, които не са продадени. Всички места са наши тук. И банките ни му дават пари. И той търси някакви будали да дойдат да му купят обектите. И затова направиха и тази кооперация. И те ни го крият. Те ви го казват в очите. Търсим хора, които съберат тук ни пари, нали, да се купуват къщи тук. За духа тук сигурно ще се чува на микрофона. Може би трябва да мръдна малко нататък. И това е. И събират там тази кооперация. Не знам колко хора са събрали вече. Но тези хора сега ще им продадат едни скъпи имоти в Неофит Рилски, които на базата няма на базата на какво са толкова скъпи. Не знам на каква база ги оценят. Защото няма на каква база този имот да е толкова скъп, след като нищо в селото не работи като хората и нищо не е на печалба там. Освен един единствен човек, нали? И тези може би покрай него там. Защото той сам едва ли участва в тази. Със сигурност има и други хора, които прибират пари от тази далавера. И това е Неофит Рилски. Значи тук има същия парк, ето малко по-нагоре. Днеска е затворен понеделник, иска да отида да ви го покажа. Но е понеделник е затворен и да видите там как хората всъщност е устроен този парк. Там къщи отстрани не струват 100 милиона, защото са до парка. Абсолютно същия парк с същата квадратура като парка в Неофит Рилски, с същата насоченост. В този парк горе също ходят доброволци, над 400 доброволци ходят, ремонтират, правят. Също има такива исторически къщи от глина, които са вътре направени. Има една друга улица, която е от 70-те години горе с апартаменти, всичко заведено старинно. Парка показва, мисля, че беше от 14 век до 1850 година, нещо е такова, 950 ли беше. Тоест за този период е направен този парк. Не е точно като исторически парк с замъци. Това е така, защото в Германия във всяко село има замък, нали, имат крепост някаква и не е нужно да строят такива бутафорни, нали. Като казвам бутафорни, преди, че не са оригинални исторически места. Та поради тази причина, може би хората не са построили там замък, нали, и не отчитат този период, защото тук във всяко село имат замък. Дори още преди 10 години съм ходил, ето ще ви сложа снимки да видите. Имаше огън, рицарски боеве там. Това е в едно малко градче, почти като село. Има замък горе и там се правят, всяка година се правят такива фестове и работи. Има хотел също. И това всичкото е оригинално, нали? Както се от едно време, с кулите, с всичкото. Този парк тук, който ви споменах, при него всичко е прозрачно. Има си на сайта, имат си табелки, показват хората, колко пари са спечелили, колко хора са дошли, всичко, какво е посещението, нали. Всичко е прозрачно, ясно и чисто. Откъде идват парите, нали. Дори мисля, че общината там 2 милиона евро ги спонсорира. И още нещо, там входа за деца е безплатен. Входа за деца до 18 години е безплатен. Тоест този парк е направен с цел да обучават тук германци, показват им занаяти, коване, как се затварят буркани, всякакви неща. Всяка събота неделя се организират такива занаятчийски, там различни занятия, ходят там и показват на децата кое как се прави. Всъщност този парк е тук за региона и за бита в региона, нали? На такъв регионален парк е направен и за бита в региона, не е за цяла Германия. Показва, примерно тук в един радиус от 100 км бита на тези хора от еди коя си година до къде бях стигнал, че ми звъннаха и забравих. Да, показва бита нали, на хората в региона. И има една бензиностанция, къщите, всичко това е взето от региона, тук е докарано в този парк. Така че всичко вътре е оригинално, не е изкуствено направено, ами всичко си показва историята, нали, на региона. И такива паркове има навсякъде, нали. Така че исторически парк не е нещо, никой не е измислил ноу-хауто. Просто Ивелин Михайлов действа като партиите. Партиите сега ДПС-то, примерно поглежда там, долу има турско говорящо население, има две ДПС-та, нали? Там разделиха се районите, ГЕРБ, цялата администрация към ГЕРБ, нали? Защото всички са в кюпа и всички крадат, т.е. ако изчезне ГЕРБ, ще изпрем всички далаверата. Костадинов е погледнал сега процентите на българите и се казва, 50% от българите обичат Русия, ето тук сме ние, нали. И същия Ивелин Михайлов. Той е погледнал, кой обичат българите, естествено българското, нали, дай тук ще направим парк. Но идеята на този парк всъщност е не да го направят за българите, идеята на този парк е всъщност те да печелят. Парите, които са източили от парка, е може от този парк до сега да е завършен и да изглежда по съвсем друг начин. Но не, за тях е по-важно това те да вземат едни милиони оттам, нали, и да изкарат едни милиони. Затова е направен целият проект. Някой ще кажат, сега да, той там в селото е правил разни неща. Да, в селото е правил разни неща, но в селото го прави, защото това му повдига всъщност цената на къщите в селото. Тоест и доброволците, които идват там да чистят селото, и букулка, който е изчистен. Това всъщност му повдига на него цената на
имотите, които е там, за да може да ги продаде по-скъпо. Но реално тези имоти не струват тези пари. Така, тази схемата е много ясна и проста. Евелин Михайлов никога не е мислил да си вкара тия, примерно, ако е тръгнал с 200 000 евро, никога не е мислил тези 200 000 евро да ги вкара в този парк вътре и да чака с годините да печели, нали, да има някаква възвръщаемост. Идеята му е била да фане ни бълъци там и да им бере парите. Предварително да отиде да изкупи земята и след това да им продаде тази земя на 10-кратна сума, нали? И всъщност оттам да направи пари. Да им продаде камъните вътре на 10-кратна сума, и целият строеж на 10-кратна сума и да им направи, т.е. да направи пари от това нещо. Никога целта му не е била инвеститорите да печелят. А тези инвеститори се чакат сега печалбите с години. Те може би 5 години минаха, никой не е взел пари, така че още едно 10 години може никой да не вземе. Какво друго иска да ви кажа? Всъщност той парк е, за да се чувстват българите горди, но като погледнете там по видеоклиповете, когато се строи парка, ами те братята роми го построиха този парк, бе. Те вътре паметник, ромски паметник трябва да сложите. Не на царете на таковата, трябва един ромски паметник, защото ако не са ромите, даже и този парк няма да имате. Тези роми вътре, те чукат камъните, те са ги излизали тези камъни. Значи България е толкова зле, че дори ромите му строят, нали, там гордостта на България. Новата шипка, както казвате, новата шипка. Новата шипка я построиха циганите. Циганите построиха новата шипка, а Евелин Българина украде парите. Както винаги, нали? Става с българите. И така, ами днеска не знам, днеска е затворен този парк. Утре ще се опитам да отида да ви снимам там нещо или други ден. Ако не, ще ви сложа снимки и ще направя нещо от студиото. Но така. И тук не ме разбирайте погрешно, със сигурност такива паркове трябва да има, със сигурност, нали, такова нещо трябва да има, но както каза, всичко трябва да е прозрачно и да е добре направено. И българите, като отидат там с кеф да отидат да кажат, това ние сме го направили тук, дали сме пари. Тези инвеститори, които са дали тези милиони там в този парк, аз да ви кажа, ако бяха реставрирали горе Бузлуджа, много повече туристи чаха да дойдат да гледат Бузлуджа. Дори наскоро гледах едно клипче там как едни германци в един немски YouTube канал, как влезнаха вътре в Бузлуджа и ахаха половин час вътре, за какво нещо става въпрос. Иначе Евелинчо, турил герданчето, обикаля там, показва на другите хора, вижте тук, бакуците им показва всичко, кой къде си оставя нещата, кой къде направил далавера, но когато го питат за неговите хора, защо са взимали пари на ръка, как те са префърляли пари като незаконно, защо са карали хората теглят кредити, чеша герданчето и мълчи там, гледа в земята и вика, аз такова нещо не знам. И този човек, който не може да управлява, деца каза 5, по неговите думи, нали, той има 5 там консултанта и не знае какво правят. Но той като не може 5 консултата да управлява, каква държава ще ходи да управлява там? Реално той няма един печеливш бизнес, той Евелин. Освен неговата банкова сметка, друг печеливш бизнес той няма. А вие му давате държава да управлява. Той знаете ли как ще управлява тази държава? По същия начин, като другия с джипката. По това се приличат. И той ходи с джипката и там познавам един друг, дето и той ходеше с джипката и се хвалеше. Обаче онзи поне има топки и като крадат от някой проект и някоя вратака струва 60 лева, а те пишат 500 лева, и поне има топки да напишат, че колко струва реално, нали? Тоест колко пари са откраднали. Има топки да се напишат цените там, нали? На какви пари ги смятат нещата. А този, като го питаш колко струва, той им вика, викнете оценител. Дори няма топки да каже колко пари е изхарчил за този двор там. Едно езерце с 2 сгради вътре. Така че не е нищо особено вътре, че се сложи малко камънак и мрамор и голямата работа. Той човек, като иска мрамор, има бол. Въпросът е колко пари са похарчени за това и къде са парите. Да, това е частен проект, това е, както се казва, частна фирма и проектът е частен. Никой не може да му държи сметка в крайна сметка колко пари е похарчил, как ги е похарчил. Но когато излиза и казва, това е втората шипка и когато кани всички българи там да инвестират в тези проекти, това вече е публично интересен обект. И хората, които се заинтересуват от него, искат някаква, насреща искат нещо. Искат кръчмара да им извади сметката. А вие този човек сега ще опуснете в парламента там. И той нищо, той просто от малката далавера ще отиде на голямата далавера. И той като Бойко ще ви строи там 1 км магистрала за место за 3 милиарда, за 30 милиарда. И ще ви вика, вижте каква магистрала съм ви направил тук. Така че това са. В България няма една партия в момента, няма нито Костадинов, нито за Костадинов. Защо говоря? Защото третия човек в партията там, Костадинов, ми е приятел. И едно време канеха ма там. Ела тук, той Костадинов не е такъв. А викам човек, не ми обясне. Пращам му там някаква информация, имам някаква информация. Към не ми обясне на мене. След 2 години друга песен, разбираш ли? Толкова Костадинов, голям букук излезна, бля-бля-бля, сяда и изпада в подробности, но го имам всичко това за всичките разговори, но те се записат там, защото през едно приложение говорим. Няма смисъл да ви говоря. Положението е такова. Ето, видяхте Костадинов, Рева влезна вътре в парламента, какво прави нищо, сили там, блякат си вътре, делят си пари там и това е.
Всеки гледа да влезе вътре, да вземе част от пая там и това е. Колкото по-силно вика, колкото повече е такъв силно вряка, ето като този сегашния с герданчето, че ми свъркна от такова името. Тъй къде той всяка седмица ходи там с една камерка, показва тук бакуци, там не знам се какво, там не знам се какво, но целта е да влезе вътре, да диле кокала. Това е положението. Той, щом собствените си партньори в този обект цака, разбираш ли? Какво става като влезе там във властта? Но това са българите. Те не могат да приказват половината. Ти му кажеш нещо, то ти скача на бой. Българина как е? Българина е на следния принцип. Той не отива да иска да стане шеф на пожарна или шеф на нещо. Той не отива там да стане шеф, за да прави нещо за обществото. Той отива да стане шеф, за да може да прави далавера. Това е целта на всеки българин. Да вземе някакво високо място, за да е в далаверата. Едно време, 2000, някаква година, но там събираха покрай Варна една вила. През деня ги гледаш тези същите хора. Ма така фанах се за гущи там пред една партия ще се бият. Вечерта и гледаш на една вила горе, хората на ДПС, кметове, даже и владиката на Варна, всичките са горе събрани, шефове на пожарни там, шефове на не знам се какво, всичките горе са събрани и делят там, чуят се кое къде да построят, коя е кооперация, на коя общинска земя, къде да заграбят. Това е българската политика. Това отпреди деца 20 години нищо не се е променило. Същите бокуци са. И може да ги разпознаете по това, че който вряка най-много и сочи другите, значи той се е насочил към кокала. Единственият човек, който горе-долу така по законите действа, това е президента Румен Радев. Той единствено горе-долу смисъл спазва закона, гледа да върви по Конституцията. Разбира се, в момента законите не са много благоприятни, но той какво да направи, да не ги пише той, нали? Така че той, може би единствено той може да направи нещо. Трябва да има важни промени в България и то основно трябва да има важни промени, защото в момента тази партийна система виждаме, че едната партия вика, ние не сме приели този закон, вие сте виновни, ама те гласуваха Соня, ама този гласува 100 и през цялото време, вместо да решават проблемите на България, те са карат кой с кого гласувал. А реално трябва да решават проблеми. Затова може би една президентска република ще бъде по-добре, защото избирате Румен Радев, виждате Румен Радев не върши работа, чао. На следващия избор е чао. Избирате Бойко Борисов, виждате не върши работа, знаете кой да държите отговорен. Докато сега става партийна система, един обвинява другия, третия, петия, там не може да се разберете, вие не може да разберете кой е виновен, а не да оправяте. Една година не може да разберете от 240 тулупа, там не може да разберете кой е виновен. Когато е президентска държавата, знаете, президента дава заповедите и той е виновен. Когато не вървят работи на следващите избори, а Киро Брейка, преди да събира будали за кооперацията, първо да дадат отчет за милион, ето събраха предния път, защото още не са дали отчет на хората, къде е похарчен този милион. Те такива през месец-два събират там по милион-два. Време някой да им поиска отчет на тия хора. В България има толкова много красиви исторически места, в които може да отидете да инвестирате и да ги подобрявате, нали, като общество. А ви гледам, че този мошенник отиде и една нива до някакво варненско забутано село. Нито деца играят, то млади хора имат. Но въпреки всичко... Вие продаде за втората шипка. За съжаление, нивото на българските граждани е доста ниско, както интелектуално, така и икономически, нали. Щом Ивелин Михайлов стига до там, че да ви чете от Уикипедия, какво означава инвеститор, нали, да ви обясня. Той сигурно и самият той оттам го е прочел, нали. Но така е, мошенниците, които могат да приказват добре и да баламосат хората, в крайна сметка, виждате какво става. Но общо взето е това. Хубава работа, ама българска работа. Направиха един парк, направиха така, че да крадат от него, да могат да вадят пари. Ивелин Михайлов не е никакъв инвеститор в този парк, дори той има някакви минимални проценти там. Дори той не е извадил пари да вложи в този парк, нали, вярва в този проект. Защото те 5 милиона, които ги печели от къщите и от другите работи на месец, не ги вкарва там в този парк. Защото и той самия не си вярва на това, което приказва. Тук ще приключваме, това е всичко за сега от мене. Айде, чао ти и лека вечер.